ще нарека това видео надеждата. Надеждата, която ме доведе тук отново. Дания. Как попаднах в Дания отново? Здравейте, аз съм Поли и съм тук да ви разкажа, т.е. да ви споделям за моята нова роля тук в Дания. Попаднах в Дания отново, защото ми предложиха да бъда учител. Но не е какъв да е учител, а учител на доброволци. Какво имам предвид? Миналата година, по това време, точно, дойдох тук в Дания като доброволец в същото училище, в което сега ще съм учител. Месец по-късно, месец и половина по-късно, след включването ми в програмата за доброволци, получих едно предложение, което ме държеше и до ден днешен ме държи, ако трябва да бъда честна. Защото това предложение промени много неща и ми даде надежда. Надежда, която ми помогна да приключа програмата си и отново да се върна. Но надежда и която малко ме разколеба. Защото имах и моментите, в които си казах, не, аз не искам да се връщам в Дания. Но за това малко по-късно, ако остане време или ако се сетя отново. Сега да продължим за връщането ми в Дания. Вълнувам се, защото знам, че тази нова ми роля е много по-отговорна. Тази нова ми роля ще ми даде възможност да предам това, което нося вътре в себе си, да предам това, което съм научила по време на програмата си, да предам това, което съм научила през целия си живот до момента. Но нека ви разкажа и за тази надежда, която директорката на училището ми даде. Надеждата, която директорката ми даде, е предложението. Месец и половина след включването ми в програмата, не знам какво е видяла. Имах възможността да я попитам, добре, защо мен? Защо? И тя ми каза, защото ти можеш да се справиш с тази задача. И аз до ден днешен питам себе си, аз как ще се справя? Дали ще се справя с тази задача? С тази ми нова роля на учител на доброволци. Защото от моя ми опит знам, че има всякакви хора. Има недоволни, има щастливи, има хора, които просто идват, включват се в програмата, за да пътуват, а не за да помагат. Дали, тяхната цел не е толкова, нали, да помогнеш. А сега искам да ви покажа нещо. Уау. Не знам дали се вижда. Не се вижда. Окей, продължаваме с предложението на директорката на училището. Спомням си, ние се седиме на един обяд и тя само ми казва, Поли, имам оферта за теб. И аз такава, окей, каква е? И тя ми казва, искам да бъдеш учител тук. И аз, моля, нали такава. Не можех да преглътна, не можех да се осъзная, нали? Не можех да осъзная какво чуват ушите ми. Не можех просто да повярвам, че това може да ми се случи на мен. Да, точно на мен. И все още си мисля, добре, какво е толкова специалното в мен, какво мога аз да дам на тези студенти. Нали, някак си започнах, нали, да се сравнявам с другите ми колеги, защото по това време моя английски беше много зле. Като ви казвам много зле, много зле.
Сега вече го подобрявам и наистина знам, че и усещам, че нивото ми е много по-добро от миналата година. Но някак си усещам, че наистина това предложение не е грешно. Това предложение е точно за мен и аз знам, че ще се справя с това ми предизвикателство. И след това предложение аз, такава, казах, окей, наистина ли такова, някакси радостта ми беше много истинска. Наистина много истинска. И казах, обаче тогава и казах на директорката, окей, добре, но на мен ми се иска първо да приключа програмата си и след това вече ще говорим отново. И по време на програмата ми аз държах тази съкровенна за мен тайна. Мога да я озаглавя, надеждата, която ме държеше до края и все още. На никой не споделих, защото по това време моя отбор беше много сложно, с отбора ми. Имахме проблеми между отбора, но всичко се нормализира и така нататък. И просто много исках да им споделя, защото такова си казах, окей, някой такова, да се похваля, вижте, на мен ми предложиха работа и така нататък, но пък си казах, не, Полина, няма да казваш на никой. Казах само на един човек, който от този човек не очаквах, че ще получа завист. Да, наистина получих завист, защото въпросният човек започна да плаче, започна такова и аз само такова, питам, добре, защо плачеш? И въпросният човек ми каза, защото аз се страхувам сега да не ми вземеш мястото и така нататък. И аз, окей, добре, аз не го решавам и така нататък. Не знам, може би това не трябваше да го казвам, но както и да е. След това предложение дойде и време на проекта ми, за минаването ми в Замбия. В Замбия имаше моменти, в които исках да се откажа, обаче тази надежда ме държеше, ми помагаше да приключа проекта си и да се върна отново в Дания. Такава уверена, смела, че съм направила нещо страхотно с живота ми. И след като се прибрах в Дания, 2 седмици нямаше никакви доброволци, все още такова. Имаха между 3 седмици почивка училището и беше празно, беше ми супер скучно и някакси имах вътрешни мои си проблеми, въпреки че в Замбия се чувствах много добре и бях се казала, да, приемам това предложение. Даже директорката ме пита още тогава, Поли, помислиш ли си над предложението? И аз си казах, бих желала да опитам. И тя вече си е направила сметка, че аз се включвам в... аз съм приела предложението. И обаче, връщайки се в Дания, аз просто смених пътя си или по-скоро малко се чувствах неуверена, изгубих надеждата и просто им казах на една среща, че аз не съм сигурна и че имам нужда да се прибера в България, да помисля, да видя как ще са нещата там и тогава вече след някакво известно време ще звънна да кажа моя отговор. Обаче, прибирайки се в България, още на следващия ден си бях оговорила интервю за работа. На интервюто мина много добре, много се зарадваха, предложиха ми работа. Обаче, аз просто вътрешно в себе си знаех, че исках да се върна в Дания. И ето ме отново в Дания, готова да приема, готова да се боря за това, което искам, за надеждата, която получих. И не знам какво друго да кажа, но по-скоро ще кажа, ако имате една такава малка надежда, която да ви помага да вървите напред,
пазете я тази надежда, пазете я. И искам да кажа, че много съм щастлива, че съм тук. Да, вече нали, започнаха някакви предизвикателства да се получава, да идват, но знам, че ще се справям. Съжалявам, ако мърдам напред, назад и така нататък, но просто ръката ми ме заболява и да има. Да. Това е от мен и от моята така, ще нарека това видео надеждата. Надеждата, която ме доведе тук отново. Daniel.